Соловки. Това са повече от 100 големи и малки острови в Бяло море. На една ръка разстояние от полярния кръг, само на 150 км. Морето е студено и неприветливо. В зависимост от настроението си, то променя своят цвят за броени минути. От млечен до антрацит. Това е място, където природата векове наред поднася на човека множество изпитания, но и щедро споделя с него богатствата си. Тук ние добиваме ламинария и фукус, основните суровини за нашите продукти. Соловки – это край мира, где царствует только природа, где даже дышишь иначе. Нереальный, холодный, пронзительный, кристально чистый воздух. И ощущение соответствующее. Стоишь, смотришь в морскую даль, а душа замирает. А вода чистая, прозрачная такая. Видно, как на глубине нескольких метров медленно и плавно колышутся большие листья ламинарии. Спокойная, нетронутая, суровая красота морского севера завораживает. Заставляет задуматься о хрупкости этого мира, о хрупкости самого човека. Водораслите са най-древните растения на планетата. Те се появяват преди около милиард години и затова притежават необикновени качества, често липсващи при растенията на сушата. Природата е запазила до наши дни този ценен източник на природни богатства и е заселила кафявите морски водорасли около Соловецкия архипелаг в полярното Бяло море. Стотици години хората са добивали водорасли за изхранване и профилактика на разни болести, но едва през 20 век учените установяват, че качественото и количественото съдържание на макро- и микроелементи в морските водорасли напомня състава на човешката кръвна плазма, което говори за еволюционната връзка на човека с морето. Ламинарията е многогодишно растение, растящо на дълбочина 10-12 метра. Едва към втората година от живота си водораслите придобиват своята ценност. На тази възраст ламинарията е наситена с достатъчно количество полизахариди, макро- и микроелементи, аминокиселини, полиненаситени мастни киселини, витамини. В морето фукусът е съсед на ламинарията, или както още го наричат жителите на Поморие, морско грозде или морски дъб. На това растение се приписват множество лечебни качества. Свързано е с това, че тези водорасли съдържат много полифеноли и полизахариди. Един от тях е фукоиданът. Той има антивирусен, антитуморен и иммунорегулиращ ефект. В Белом море ламинарию добывают вручную безопасными для природы способами. В заготовку подходят водоросли 2-3-летние, так как в них содержится необходимый уровень полезных веществ. Когда начинаются белые ночи, лодки заготовителей, карбасы, выходят в море по 2 раза за отлив. Собирают их специальными острыми косами. Затем водоросли привозятся на берег, сушат, защищают от туманов и дождей. Водораслите се събират само на ръка, за да не се травмират растенията. Например, в Норвегия събирането на ламинария се извършва с помощта на механична драга. Нещо като ескалатор. Механичната драга също започва да се използва на соловки преди половин век, но след това се установява, че при този начин на добиване, поради особеностите на дъното, в Бяло море е предимно пясъчно, популацията се травмира тежко. Възстановяването отнема години. Затова не се използва механичен начин за добиване на ламинария. След събирането им, водораслите се превозват до брега и се подсушават. Сушат се също ръчно, като се закачат на специални сушилници – закачалки. Обикновено за това са нужни до 3 дни. Най-голямата опасност за процеса на сушене на водораслите са дъждът, мъглата и северният вятър, който донася влагата. Това се нарича опресняване. Затова при дъжд водораслите се покриват с тенти или бързо се свалят и прибират. Леко подсушените водорасли се складират и се изпращат в производството. Температурата на транспортиране и съхранение трябва да бъде достатъчно ниска, което позволява да се извърши логистика и последваща преработка на натуралната суровина, без да се подлага на сушене. Ламинария – это, по сути, вся таблица Менделеева. Все, что нужно человеку, чтобы ежедневно восполнять весь запас нужных микронутриентов и не менее важных ультраэлементов, таких как золото, олово, бор, серебро. Ламинария богата хлорофиллом, витаминами, клетчаткой. Это кладезь полезных элементов. Но в привычном для нас виде, сухом или в салатах, ламинария усваивается организмом человека в 8-9 раз хуже, чем в виде нашего продукта.
потому что человек не может переварить клеточную стенку водорослей. А компания научилась получать клеточное содержимое растения, которое отлично усваивается, а клеточная стенка, растительные волокна, выполняет роль сорбента. Ферментацията с помощта на морския вятър позволява да се запазят всичките полезни свойства в растението. Но за да се получат всички ценни вещества, на които са богати водораслите, трябва да се отвори твърдата обвивка на клетката, която като броня, като кожа, защитава растението. Трябваха ни години, за да получим от водораслите в абсолютно запазен вид ценните вещества, които практически човешкият организъм може да усвои напълно. И с това този продукт, който ние произвеждаме, е по-ценен. Арктическите кафяви водорасли са уникална, дарена от самата природа рецепта срещу всички болести. Флоротанините в състава на ламинарията и фукуса имат мощно антиоксидантно, хепатопротективно, антиалергично, противотуморно, противовъзпалително, антибактериално и противодиабетно въздействие върху организма. В кафявите морски водорасли се съдържат в изобилие соли на брома, кобалта, калия, натрия и магнезия. Освен това, кафявото злато на Бяло море съдържа белтачини, въглехидрати, витамините А, С, Д, Е, В1, В2, В12. Всичките тези вещества определят полезните свойства на водораслите. Това е цяла вселена от здраве в една клетка. Технология получения геля из ламинария достаточно трудоемкая. Она разбита на множество этапов. Надо отметить, что достаточно сложен процесс не только обработки сырья, разрушения жесткой оболочки клетки, но и самой упаковки с последующим хранением. Дело в том, что продукт нельзя подвергать обработке высокими температурами, а консерванты мы просто не используем. Поэтому после получения готового продукта, фасовки его, мы храним его только в холодильнике. Морските водорасли са нещо невероятно. Само се замислете колко полезни вещества има в една клетка от ламинария. Тя съдържа минерални вещества, включително микроелементи, органични вещества, а именно липидно-пигментен комплекс, масни киселини, пигменти, полифеноли, азотосъдържащи вещества, белтачини и свободни аминокиселини, структурни въглехидрати, към които се отнасят алгиновата киселина, фукоидан, целулоза, а също така и резервни въглехидрати, манит, ламинарин. Далеч от цивилизацията, далеч от голямата земя, далеч от доброто и злото, на края на света растат вълшебните растения, които съдържат живот, запазват живот. Променят се ветрове, течения, приливи и отливи. Променят се епохи, променя се земята, но крехкото равновесие на Северното море и неговото богатство остава непроменено, за да даде на човека шанс да посрещне новия ден на тази планета.